Пристанала. Стихотворение от Христо Ботев. Кавал свири на поляна, на поляна край горица. Млада, хубава стояна, търчи с менци за водица. Из градина крещи, вика, омразната ни настрика. Полудяли мър стояно, да отиваш толкова срано. Стой! Почакай да идем двама. Па се спусна к ней на мама, да колади тя стояна, че отива на поляна. Ей, изскочи стара майка. На висок и хубав чардак. Ахна, търти се заплака, като видя кървав байрак. Че се байрак там ветрее, сред юнаци, сред дружина. И стоянка се белее, при гръдките у дойчина. Като зърна той, че иде неговото мило либе, из юнаци той скочи и към нея с пръст посочи. Ей, дружина, хай станете! Ей, иде, погледнете! Той е моята горска птица! Той е моята годеница! Па си весел, засмян, тръгна. Да посрещне той стояна, наближи я, с пушка гръмна, като видя, че е засмяна. И дружина загърмяха, на засевки та запяха. А тя ръце се разгърна, та дойчин млад я прегърна. А нейната клета мама, като гледа тази измама, сълзи лей и проклина, ту щерка си, ту дойчина. Да не цъфнеш, да не пекнеш, да ще клета с дойчина, да окапеш, дето седнеш, да не станеш по година. Да но болест се налегне, болест да ще живеница, и дойчин да не обегне от верига, от тъмница. То с хайдутин, що го любиш, накол утре да го видиш, че оттам се тебе хили и на горски самодиви. Че той бати ти измами, та хайдутин върло направи, а тебе дъще клета мами, баща майката остави. От тез клетви се събуди и Стоенкин баща стари. Той излезе и се чуди, и в главата се удари. Но като видя той дойчина, дъщеря си и мил сина, поглади си брадата и извика към гората. Горо, горо, майко мила, толкова с годин си хранила мене, горо, юнак стари, с отбор момци и другари. Храни, горо, такви с чада, дорде слънце в светът гледа, дорде птичка в тебе пее, този байряк да се ветрее. Слушахте Пристанала от Христо Ботев. До нови срещи, мили приятели!